Привет, мои прекрасные друзья. Мы с вами на фестивале. Сейчас вот посмотрим, что у нас тут происходит, и послушаем программу. Напишете във Фейсбук фестивал на рибата и виното. За Рибный четвърта фестивал, година видите? се организира с силната подкрепа и съдействие на община Бургас. Подкрепа имаме също така от Бургаско, от Black Sea Gold Поморие, благодарение на които пиете хубаво българско вино. Вот българско вино. Благодарение на MyPOS MyPOS и MasterCard, магазини на тъмно и Top Rent-A-Car, които извозват част от артистите. Специалните ни гости, които ще се качат тук на сцената утре, са Петя Боеклиева и концерт на група Джан Козе, а в неделя вечерта ще се насладите на хубавата българска музика на Николина Чакърдъкова. И двете вечери, и утре вечер, и в неделя вечерта в 22:30 ще има лятно кино под звездите. Ще се насладите на прожекцията на българският филм Аба Иван първа част. И в двете вечери филмът ще започне в 22:30 минути. Времето ще бъде хубаво, така че възползвайте се от един от последните топли уикенди и изкарайте вечерта с нас. Поканете ваши приятели. Виждате, фестивалната ни зона стана още по-голяма и миналата година беше така от двете страни на алеята. Плащанията, скъпи гости и жители на град Бургас, не се приемат в брой. Това е важно да го споделя на тези, които идват за първи път. Плаща се единствено и само с карта, независимо от банката издател, дебитна или кредитна. Това се случва благодарение на нашия платежен надежден партньор от MyPOS и MasterCard, които са и наши спонсори, както ви споделих. Ще бъда благодарна на всички вас, ако почиствате след себе си. Навсякъде има обозначени места за изхвърляне на балкук. Моля ви, използвайте ги, за да може следващите компании, които седнат на вашата маса, да им е чисто. Така и на вас ще е чисто, когато дойдете утре. В предния анонс анонсирах програмата за събота. Сега ще анонсирам програмата, която е за неделя. Отново ще започнем с куклен театър. В неделя в 11 часа Зайове небивалици. Тук пред главна сцена, входът е свободен. Ще организираме традиционният конкурс за най-добра рибена чорба на град Бургас. Отправям покана към всички любители, майстори, професионалисти. Ще стартира в 13, но тези, които искат да участват, ще трябва да дойдат 30 минути по-рано с приготвено прясната супичка, за да може тричленно жури да дегустира и да прецени коя е най-добрата рибена чорба. Ще продължим с кулинарна демонстрация на Виктория Зайкова, която бе участник в Hell's Kitchen тази година. Тя ще ни изготви морско ястие, едно от нейните любими. Ще се научите и ще се запознаете лично с нея. След това ще има кулинарна демонстрация на групата от Венецуела, които ще се качат тук на сцената. Традиционни венецуелски морски ястия. Ще имаме, разбира се, и цял ден музикална програма тук на главната сцена. Цял ден ще има музика. В 18 часа сме поканили един много приятен човек, който носи приятна, полезна информация. Това е технологът на най-голямата избора, Black Sea Gold Поморие, госпожа Жени, която ще ни гостува тук, за да ни запознае с вината, които са представени тук на фестивалната зона. Ну все, надеюсь, вы поняли, что это последние деньки, поэтому надо сделать рыбно-винный фестиваль со Скарой, с хорошим общением и с прекрасной погодой. Ну, а мы с вами идем к нашим друзьям, чтобы получить прекрасное, качественное общение. Обнимаю вас дружбой, теплыми деньками, вином и рыбой. Чау-чау, мои прекрасные друзья.